Сега тук си сложихме една тенджерка с вода. Сега малко да кипне и ще сложим рибката да се вари за 5-10 минутки и стигат. Сега ще си сложа рибката. Така, ще си сложа дафиновия лист и черния пипер на зърна. Сега тук 5-10 минутки му стига. Солта накрая ще го сложа по вкус. Кой както обича, нали? Солта, нали? Всеки си има различен вкус към солта. Някои обичат по-безсолни. Моя съпруг малко по-безсолно яде. Аз така по-соленичко си обичам. Да, ще ври. 5-10 минутки, както казах, но стига. Да. Ами, приятели, след 10 минутки рибката е готова. Сега ще я отстраним от котлона. Да. Сега, извинявайте, приятели. Сега тук зеленчуците ми са изпържени. Сега ще му сложим сосчето, рибения сос. Ще си го изцедим. Да, с цедката. И наистина много хубава супичка става. Сега с черпачето от соса го изцеждаме, ако има. Ето, всичко отгоре остава върху цедката. Ето, сложихме и другото сосче. Ето, вижте какъв хубав цвят се получава. Сега 15-20 минутки на бавен огън да си покъкри. Ще се видим после. Рибата ми е готова. Изчистих си я, натрупих я. И сега вече ще си я сложа вътре супичката, която се вари с рибения сос. И моята превъзходна супа е готова.
От много години така си я правя от цаца. Когато се оженихме с моя мъж, той много обича морски дарове. За рибената супа умира. Когато ми я приготвих, много се отчуди. От цаца рибена супа ли става? Да, казах, става, защото аз така си я приготвям от цаца. И когато му я направих, когато хапна, много се отчуди, много му хареса. Всеки ден да му приготвям рибена супа от цаца, няма да му омръзне. Превъзходно изглежда. Чудесна супа става. Опитайте. Опитайте и много ще ви хареса. Наистина. Такъв хубав аромат има в момента. На риба мириши, на целина, на моркови, на лук. Превъзходно. Още 10 минутки и вече е готова супата. И ще я опитаме. Сега ще му сложа солта и лимоновия сок. Аз използвам този сок от лимони и съм доволна и ми харесва. Ще му сложа солта. Ето вижте как изглежда супичката. Много е хубава. Бульона му е чудесен. Има си всичко. Картофи, лук, моркови, целина. Сложих му солта. Да опитам. Още малко сол иска. Ще разберете като приготвите от вида му на супата, на манджата, на ястията. Когато имат хубав вид, значи имат и хубав вкус. И картофите са готови. Сега ще му сложа лимоновия сок. Аз така си го слагам на вкус. Ето вижте. Чудесно изглежда.
Угасих вече котлона. Сега ще му сложа сух суха целина, извинявайте, приятели, което си го правя още от лятото. Изсушавам си го и си го слагам в бурканче и зимата си я използвам. Ето ми е целината. И цяла зима имам суха целина. И зелето ми е готово. Но не я показах как я направих. Вече когато напълно е готова, тогава ще ви я покажа. Тук имам и засята. Обаче то ми изсъхна и затова му сложих една турбичка. Напоих го. Обичам така зимата. Аз съм в апартамент и тук си направих в терасата една малка кухничка. Кухничка, като кажа кътче за готвене. Да е жив и здрав моя съпруг. Просто не искам вътре да ми мирише. Да готвя вътре. И затова си направих и тук. Той ми направи един плод. Тук ми е всичко в ъгълчето на терасата. И тук си готвя. Да, наистина ми е удобно тук. Сложих си целината. И супичката ми е готова. Добър апетит! Ако сте харесали моето видео и наистина опитайте тая супичка, рибената супа от Цаца. Знам, че наистина ще ви хареса и пишете ми коментари. Благодаря ви много, дето изгледахте моето видео до края. Лека вечер от мене. Чао!